Днес отбелязваме 139 години от Съединението на Княжество България с Източна Румелия. По повод националния празник, чествания ще има в цялата страна. Кулминацията по традиция е в Пловдив, където тази вечер ще се проведе и тържествена заря проверка. В София церемонията ще бъде пред мавзолея Косница на княз Александър I Батенберг. Как преминава празникът, следят репортерите ни. Но първо към Пловдив и Николай Решинов. Честит празник! Честит празник на всички българи. Цял ден днес Пловдив празнува. Буквално след минути тук на сцената, откритата сцена на площад Стефан Стамболов, започва серия от музикален маратон с концерти. В 18 часа на сцената ще се качи групата Mary Boys Band. Малко по-късно на площад Римски стадион хората от комитет Родолюбие ще направят възстановка на събитията от преди 139 години. Кулминацията на честванията е в 20.30 часа на емблематичния площад Съединение, където държавният глава Румен Радев ще постави началото с тържествено слово и приемане на почетния строй на тържествения митинг Заря. БНТ ще предава на живо церемонията от 20.30 часа. Честванията тук започнаха с молебен в катедралния храм Света Богородица, отслужен от негово високо просвещенство пловдивският митрополит Николай, който предупреди пловдивчани и така размаха пръст за това, че днес денят на единението е помрачено от разединение, разцепление и нравствено падение. Част от тези мисли споделяха и пловдивчани, които срещахме пред храма. Чуйте повече. На днешния ден всички трябва да си спомним за този празник, трябва да празнуваме и най-вече да идваме в църквата, защото общо взето българите празнуват празника като обикновен почивен ден. Преди бяха на няколко малки държави, но сега се съединила на една България, на една цяла България. Мислили са за България. Сегашните хора не мислят за България, поне по върховете. Такова разединение дава, че България е една от най-разединените държави. Никъде няма по света такъв антагонизъм. Днес най-много имаме нужда от уроците на единство на нашите предци в името на националната цел. Обединена и проспираща България. Мисля, че пловдивчани са се решили от това да бъде столица именно в тези цели. До 14 часа в историческия музей, познат като музей на Съединението, Сход Свободен може да разгледа изложба, посветена на княз Александър I Батенберг, а и да видите оригинална куртка на един от деятелите на Съединението, капитан Райчо Николов. Николай Решинов от Пловдив, благодарим ти.